Наближаването на местните и президентските избори активизира българите в чужбина, макар и с по-далечна перспектива. В поредица от отворени писма сънародниците ни зад граница поискаха българите с двойно гражданство да имат правото да се кандидатират за народни представители. Сега това е забранено от Конституцията. Едно от отворените писма беше от френската журналистка Румяна Угърчинска до омбудсмана Константин Пенчев. Той се нагърби с широк обществено-политически дебат по темата. Вижте репортажа на Пенка Ангелова. Искаме ли всички българи, независимо къде се намират, да са полезни за България, не само като пращат пари на близките си? Този принципен въпрос постави омбудсманът. Или казваме не. Вие сте в чужбина, там си дадете работа, там се плащат данъците. Ние в България 7 милиона, утре 6, може би 5, ще оправим по някакъв начин. Румяна Угърчинска има френски и български паспорт. Във връзка с изборите се чувства дискриминирана, а смятат, че българите навън не се различават от тези, които живеят в България. Днес сме в един момент, в който няма българско семейство почти, от което една част от семейството да не е зад граница. И това така или иначе касае всички българи. По този начин се отваря пътя за връщане към България. По този начин, може би, ще е възможно да се влее отново свежа кръв в Народното събрание, в управлението на държавата. Това са спорни моменти още от създаването на Конституцията, казва омбудсманът. Ако преди 22 години обаче е имало предразсъдъци и криво разбрани сметки, то е време да се отърсим от тях. Никой, който отива да работи в друго място, не е предател на родината. Нека най-сетен да кажем това. Няма предатели на България. Ако аз работя в Бразилия, преуспявам и все още се чувствам българин, това е добре за България. Чуха се гласове против с мотива, че емигрантите не плащат данъци в България. Този, който не си плаща данъци в България, не го лишаваме ли го от избирателно право? Тоест, като отидеш пред урната, ти представяш ли пред секционната комисия бележка за платени данъци? Не, разбира се. Дебатът, който омбудсманът планира, ще постави на дневен ред и другата несправедливост към българите зад граница, че гласуват с партийни бюлетини, а не с листа от кандидати. Сънародниците ни настояват да има обособен избирателен район чужбина, за да гласуват за хора, които реално ще ги представляват и ще защитават интересите им.